Сега обаче към политическите войни в България, битките свързани с закона антикорупция, който бе приет с критики към анонимните сигнали и презумпцията за виновност на първо четене. В студиото са депутатът Филип Попов от БСП и Димитър Шишков от Реформаторския блок. Здравейте, добро утро, здравейте. Добро утро. Основните критики, които сме коментирали много и с Меглена Кунева, е дали този закон ще се превърне в лов на вещици или не. Може би към хората, които са гласували против. Това е новата политическа бухалка на управляващото мнозинство. Категорично и мракобесен закон. Нямаш нищо общо с основни правни институти. Смесват се две държавни функции, въвеждат се анонимните сигнали, детектор на лъжата, обърната е доказателствената тежест. Човек просто се чуди какво още трябва да каже за този законопроект, който е един Франкенщайн, който ще бъде най-вероятно използван за такива цели. Франкенщайн, защото може ли по този начин да се обобщи в този закон, ще се създаде отделно бюро, което ще обедини в себе си всички структури, които да се борят с корупцията, които в този момент го правят, да се обединят и да се преборят. И с организираната престъпност, забележете, в това бюро се съчетават две държавни функции. Едната, която следваше да се бори с отнемане, и в момента има такава комисия, която се бори за отнемане на законно придобито имущество, което по презумпция, по предположение, че се бори с така наречения underground, организираната престъпност, и от друга страна, борбата с корупцията по висшите етажи, което на практика значи борба с администрацията, с държавната власт. Съчетават се двата органа в едно, което какво значи... Мегаструктура означава преди всичко. Какво значи, че управлението, държавата всъщност е част от underground или обратното? Държавата дали е част от underground, дали ще се борят с... Сега вчера се случи нещо важно. Важното нещо, което се случи, е, че първо депутатите признаха, че има корупция в България с приемането на първо четене на този закон. Второто нещо, което се случи, е, че голяма част от депутатите в Народното събрание ги е страх да има такъв закон и те ще измислят всякакви варианти и всякакви определения. Вчера, между другото, се наслушах на една много хубава лексика от БСП. То бяха настъпване на мутики, то беше вадене на бухалки, то беше фашизъм, сталинизъм и т.н. Ама ето сега политически Франкенщайн. Няма такъв вариант политически Франкенщайн, ако всеки нормално е прочел. Секунда, нека да се доказваме, ако искате да си говорим един към друг, може и такъв вариант. Разбира се, че... Този закон разбира се, че няма да бъде харесен и този... Аз съм го прочел много добре. Ами не мога да се представя, че може да ви харесва един такъв закон. Ами естествено, че ми харесва нещо, което знам, че най-накрая ще върне до някъде надеждите и вярата на хората. То облече в това, че ние искаме цялата идея на този закон е да се събират и да има едно взаимодействие между абсолютно всички органи, които могат най-накрая да върнат вярата на хората, на избирателите в политическата система. Тя вярата ще се върне, ако има и някакви резултати от това. Естествено. Как така определиха от БСП, че няма да има резултат, че това е Франкенщайн? Аз разбирам как. Първо, те са много големи майстори именно в коването на корупцията, защото ако се обърнем малко в историята, тя е проста и ясна. Те създадаха и олигарсите, те създадаха и силовите групировки. Разбирам защо... И за озоновата дупка сме виновни най-вероятно. Не, не, не. Създали сте олигарсите, съгласили сте дупка, това е вече на корупцията. Говориме, ето ще се върнем, понеже те обичат да се връщат години назад, някога до Хана Спарух. Ето тефтерчето Златанов. Кой го създаде? Там какво пишеш? Да се удари, да се изчака, да се натисне. Ето, това се създава и се пресъздава. Ще удари и ще натисне. С какво? Анонимен сигнал. Анонимен сигнал. Връща се анонимен сигнал. Ама как се проверява предварително? Представете си, директорът, там, председателя на този, на това бюро, той може сутринта да си пусне в почтата самичък един анонимен сигнал, неподписан, да си го резолира и почва една проверка. Тук 10-годишната абсолютна давност не тече, докато може тук да се страхове, обаче господин Шишков още като иска да БСП да има закон за антикорупция. Напротив, каза се, че не иска. Напротив, оставете тези опорни точки. Оставете тези опорни точки. Опорната точка в антикорупция закон, ние видяхме вие как се борите с корупцията. Кара прекалено скъп автомобил, пускат сигнал срещу вас. Тогава обаче вие сте виновен по презумпция. Това е по-предъзнително. Вижте сега, има сметна палата. Разбира се. Има си данъчни. Тогава, когато ти си
декларирал това, което е истина, а не като част от тяхните лидери, които имаше 3 години и не бяха пускали въобще данъчни декларации. Да го ужали човек. Оставете го Бойко Борисов, ние говорим за закона. Вижте, искате да се връщаме, искате да говорим конкретно не, за човек. Аз не искам да се връщаме. Напротив, да не искам да се връщам, искам от тук насетне Народното събрание като законодателен орган да гледа едни нормални закони. Това не е кръжец по право. Хубаво да се започне наистина обаче. Точно някъде. Така. Вчера беше дадена посоката, вчера това. Вижте, това е концептуален въпрос. Добре, но ето една фирма ви дава да ползвате автомобил, тя е частна фирма и вие ползвате въпросния автомобил. Тогава повечето идват с такива. Ми корупция, разбира се. Повечето им купуват на чужди имена автомобили. След това се оказва, че един депутат идва пък. Друг депутат пък това идва бюро с кола на 25 години, а въпреки това има примерно хотел на морето, само и само да ни покаже пред хората. Писнало име на хората от този фалшив вариант на показване колко е беден депутата, а колко много злоупотребява. Това означава ли, че започва да толерираме отново доносничеството? Комшията има. Това не е доносничество, това е гражданско общество. И това гражданско общество не желаят БСП да бъде построено и създадено в България. Анонимният сигнал. Много това връщат. Това връщат, понеже говорят за БСП. Знаете ли кога има анонимни сигнали? През цялото време на управлението на БКП, между другото, хубаво да си казваме БКП. БКП, защото те пъти показаха как са поклонили. Щом връщате вече. Точно на мен много ми липсва и точно на реформаторския блок. Вие въобще не сте очевидно, очевидно. Вчера и колегата, каза, това са сталинистки методи. Извинявам, вие ги познавате много добре сталинистки методи. Не, вие ги прилагате. Вие ги прилагате на практика. Вие ги прилагате, а ние ги опознахме с това как ме тормозиха. Не ви ли притеснява това наистина? Няма такова нещо. Значи, когато човек чете като тях закона през редовете, само и само да запазят тази власт, в която са се те четат закона като дявол Евангелието. Какво означава виновен по презумпция по този закон? Вземат ли ти автомобила? Нищо не ви вземат. Трябва да доказвате, не ви вземат. Вие трябва да доказвате, че сте невинен. Хипотетично, ако ви кажат, вие сте взели подкуп 5000 лева, примерно, и вие тръгвате да доказвате, ама не е вярно, аз не съм взел този подкуп. Вместо органът, който следва да го докаже това, да извади доказателства и да каже, ти си взел, защото така, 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 ти трябва да ги вадиш тия доказателства. Гражданин трябва да ги вади. Извините, и това е, забележете, да 10 години назад, разбира се, плюс разследването 12-13 години назад. Въпросът е просто. Представете си каква защо бухалка. Защо трябва въобще аз да си подавам декларация в Сметната палата? Ми нека да вземат да ми докажат моите средства. Ето това е идеята. Подавате декларация. Когато подадеш декларация, тази декларация се разминава въобще с имотното състояние. А защо състояние се четава Сметната палата? Разминава се и с това, че твоят всичките син тези или дъщеря има хотел за 5 милиона, примерно на защо това. Защо ги се четава? Това пък е нещо, което трябва да се доказва. Това е нещо, което звучи добре. При условие, че когато влизаш в политиката, прехвърляш всичко на родата. Ми че те го правят. Те го правят. А сега няма ли риск да го прехвърлят на първите? Кажете ми един беден човек от БСП. Искам да ви го кажете. Кой е бедният човек от БСП? Аз съм бедният човек от БСП. А вие, с вашите лидери, нека да. Сега излязах и по медиите. Коя правна кантора, къде, кой обслужва? Министерства, всичко. Сега ще ви кажа, секретарите са беден политик. Аз не съм беден политик и не съм влезал да крада. Значи много по-добра идеята да влезеш в политиката, да крадеш и да станеш богат. Се опитват да задържат. Аз пък не съм беден. Това е тази пуста власт, която толкова много ги блазни. Защото когато влезеш пък богат, може би искаш да станеш още по-богат. Само да питам, какъв е риска от това да не прехвърлиш имуществото на сина си и на дъщеря си, на първия братовчет? Когато човек напусне работата си, която му е дала име, която му е дала място в обществото и се захване с политика, те го отчитат като блазнение и като желание за власт. Всичко е изкривено в логиката и в демагогията на тази партия, наречена БКП. Това е факт. Предлагам ви, да видите. Голям, колкото са големи враговете му. Очевидно, те се опитват да се измерват. Идеята, че ако се проверява любовницата или съпругата, дали на нея не сте прехвърлили имуществото, сега може би трябва да се проверява вече първия братовче, защото България, знаете, хората са предателни. Прекъсвам ви тук, за да ви кажа. Вчера имах възможността да разговарям с украинският президент Петро Порошенко, който даде единственото си интервю специално за BTV, предаването тази сутрин. С него говорихме именно за това, за корупцията, олигархията, как в Украина се справят. От 15 години, между другото, украински президент не е бил на официално посещение в България. Петро Порошенко беше по покана на българския президент Росен Плевнелиев. Какво каза той за Брекзит, за атентата в Турция?